Славчо. Славе. Килер, какво правиш тук? Дай влезам вътре, ще обясня. Защо не си му казала? Нали се разбрахме веднага да му кажеш? Това е най-тъпото, което може да стане между приятели. Най-тъпото. Лъжата е грозна. Отвратителна е. Тя разяжда душата на човека. А както е казал Чехов. Килера беше пич. Завършваше театралната академия и момичетата му се лепяха като пеперуди. Аз работех на пристанището във Видин и имах само Нели. Без душа не може. Без душа как да живее човек? Колет от майка ти. Ще донеса, че ни... Не ми се сърди. Нали знаеш как става? Виждахме се от време на време и... Тя сама. Аз... И аз сам. И се случи. Такъв е животът. Любовта намалява, намалява и... Накрая изчезва. Не се сърдя. Просто много обичам това момиче.